Na'Vi are rerouting right now. This is very telling that they want to try something on the other side of the map here. Right, they've been able to pressure phase, force out that utility a lot earlier. They're in the dark. This is fantastic for Na'Vi. That B pressure throughout this half has been phenomenal. And now they can chop and change now change the tide of the rounds here. Another smoke deployed over towards A. That's going to be the final smoke here. Nothing left for FaZe to defend with the grey screen. They're going to have to get it done with bullets. They're not short on individual prowess, Chad, our FaZe clan. This is on Robs here. And they are charging into Rob. One and done. Low on electronic. That should be finished by Twist, and he's done it. Brokey alongside for the ride, running out of players. Na'Vi can't get through. It's only Perfecto, baits the shot. Beautiful move, and a great headshot, but down in the flames. Falls to his own. Started to conjure. О, Варибо, тъкмо за тебе замисля. Как е, бе? Прости за розички. Само секунда. Така да изкарам чата. Fantastic stuff from Brokey, brings out the orb, they deal with it, and you can see the change there. Timeout back from Na'Vi here. Coach Blade on the mic. This comeback was looking good. Да изкарам чата от Facebook, да мога да гледам. We've got Nuke waiting in the wings as map 2, Ancient as the third and final decider if we do need it. It's quite the map hole. I'm so fucking tired already. FaZe might have to make some adjustments here, right? They've noted now, more often than not, that it's fast banana play. Consistently charging up the multiple Molotovs to make sure they can't play sandbag, they can't play mouth the banana. Root taken off them here, and well, here's the little bit of a oopsie from Perfecto in the flames, goes on down, does get that kill. Как да я карам днеска? Find out half FaZe. Да. Препенция, кое пак тренира. Same again here, same utility to be deployed Нормально. to banana. That will leave a mark. Blind on retreat. They do this though. Still, it's Perfecto. Even though he caught that flak, he finds himself at the front of the pack, changing that now. Rain wants answers, gets some more than an answer. He gets ahead, and he's not done. Ако късяхме, иска да ги гледам. Как съчетаваш цигарите с фитнес? Съчетавам ги, брат. Даже днеска 2 тренировки. Аре, втората поразцъках. Не съм се такова, ама пак напънах даже лежанката. 80-90 кг да избутах на бързо. Карам още само кръв. Съчетавам ги, брат, ама. Ма боли цялото тяло, наистина. Цялото тяло, бля. Не го става. Как е чат? Марто Миронов. Миронов, какво става, брат? Да. Не съм се, брат. Как е къдец? О, дара май джинглата, не. Правилно съм върху себе си вече. Айде бе, Фейсбука. Здравейте, Фейсбук. Бива при теб, напрягам се тези момичета. С кои момичета, бе, Варева? Да ги насам. Значи ми изкоча една оферта за Варна. Изкочи ми една оферта за Варна. Ще има ли ролплей? Аз ще има майора, брат, почивка малко над стилата. Къде бе, Миро? Къде се загубил? Да, имаш си ангажименти, бе, брат. Нормално, всеки си има. They're getting away with it every time. Confirm again, the orb did not relocate. How are both of these T sides from FaZe and Na'Vi alike so imposing? Util from Na'Vi. Still plenty of it. Still up, Carrigan staring at a grey screen. Flames rattle in.
Секси, от ангажименти. Някакво го мислиш, смисъл. Нормале. Нали сега си тук? Това е важно. Защото хората говорят. Ето, какво мисля. Те са ги натиснали между другото, сега като гледам така. Го натиснали сега. При положение, че беше 12-4 в полза на Фейс. Сейфти 13-12. Добре ги натискат. Те нямат една стинка, роб с 0 лева. Брокато обаче има снайпери, е хубаво тук най-вето в момента да ги убият, да не могат да съборят снайпера, тъй като няма да имат една стотинка. Те са с луз бонус 4. Реално и другия рунд се еко на по-другия ще купят. Или ще са някакъв халбай на другия, ама... Все пак да бутнат снайпера е добре, защото дори да вземат снайпер последващия рунд, няма да има толкова да инвестира в ютилити. Ще го държат слово ютилити, което е добре. Не изчакват ги, ама знаят ги къде се трябва да ги натиснат. Не видях икономиката на Нави. Да, Нави или Фейс. Ами... За никой не съм като цяло. Просто... Мисля, че Нави ще бият. Натиснали се. Как е Петров? Мисля, че Нави ще бият. Бега стигнем по центри нагоре. Определено нагоре, бих казал. Феномен. Определено. Обаче запазих снайпера, трябва да ги държат. Лошо. Тук трима на банан, взимат се банана. Хубав флаш. Не се бият, още са трима на малка. Кариган се би тук с Рейна. Тук им трябва още един флаш между другото, за да могат да убият Рейна поне, обаче Кариган ще го рефрагне евентуално. Някакси им трябва да направят кил бърз. И продължава да се трима на малка, дори сапорта още седи там, виж, той не се маха. Кой е единицата? Ако бит отвори голяма, между другото ще се получат нещата. Ако търси убийство. Той си прави смолк на мида, изтегля на заре. Обаче продължава да не ротейтва, он още седи на малка. Пали са къща, двама играят НАТО, той се затваря на лока, другият се поема. Ето, сега вече играят за малко. Викай за Фейс, Нави се траш. Викай за Фейс, Нави се траш. Нави играят, що се траш. Да, тактики малко. Продължава Кариган обаче да седи много бърз за малка. Линейка го играе, Рейна е с 2 кила, този рунд го взимат. Много лесни килове му даха. Бита обаче връща, добре. Сега ако фанат Кариган... той какво тъпо куч. Той какво мули ламерско. Отиди да се изсере на рунда Кариган. Това мули краставо, отиди да се изсере. Реално Роб си има флаш. Никакви гранати нямат. То не им трябва даже. То тропа... Сега ако бита го излази... Кариган. Тъпо мули Каригана. Аре сега го фанете и го убийте. Това финал ли е? Няма такова тъпо копеле като Кариган. Наистина няма такова тъпо копеле като Кариган. Да отиде да продаде рунда. Да бърза. За какво бързаш, бе? Много тъпо копеле. То си комия в отбора. Ще го стана и ще го заритам Кариган. Му майката, че. Вместо да ги изчака, държи си църква, няма кой да отиде. Изчакваш твоите да дойдат. Въобще гледай го как се изтича да умре. Погледни какво безобразие. Човек.
От 12 на 4 е халфа. Това, което видях. 12-4. Дяков, ти искаш да викам за фейса. Виж Кариган какво прави, бе, човек. При 3-2 ситуация, брат, имаш църква, смисъл. В единия налог, другия слага бомба и знаеш къде даваш информация, ти учили се и сереш. Симпъл тук уби. Трейднаха се. Да. Абдулка, брат. Съба ли ти е свършил или ти си няма? Да гледам. Просто... Вместо да седим мирен на нещо, това му дразни. Са ламерски работи на финал на мейджор да правиш такова нещо. Смисъл. Добре, че това брокито убивач. Браво. Браво. Трейднаха са. Воу, много бита, много тежки глави. Много тежки глави. Човека направо разширява, разбираш ли? Кариган такива рундови не е варял, викавам от 1.6. Големия сняг. Такива рундови не е варял от 1.6. Какво остава за тази версия на играта? Пълен абсурд. Уби го, бе. 12-4, само да ви съобщя. И са ти сайт. И сега нямате една стотинка, гледайте какво безобразие. И сега нямате една стотинка. Както ви казах, днес по-рано финала е 2-0. Кой мислиш ще би? Нави? В смисъл... Кой отбор искаш да би? Си ме така, кой ще би, аз знам кой ще би. Това е разликата. Аз не съм фен на нито един от двата отбора. В смисъл... Гледам финала, защото е мейджор. 12-5 почва. 12-5 бе, човек. 12-5. Как е, бе? Ма не, бе, пълен абсурд е, наистина. Това финал ли? Финал е, брат. Аз ви казах днеска по-рано. Този матч е 2-0. Те на люк няма какво да направят. Това е пик на фейс. Инферно. Просто... Очаквам наистина повече на финала. Те им правят хаос 10-5. Реално. Нави са били Сити и им правят 5 рунда взимат. На Сити сайт Навито. Това нещо се повтаря. Кариган убива двама и не знае как, ама уби двама. Рунда е много важен за Нави. Ако го вземат, шоуто приключва. Много важен е рунд. Те не бързат да плантват, имат си време. Изчакват. Те ще се събират да играят заедно. Банана, ало! Гледай си банана, бит. Една работа имаш да си гледаш банана, момче. Те го оставят рунда, те няма да го играят, те нямат кит. Те нямат кит, не. Те нямат кит. Не, абсурд, те нямат кит. Но той сега плантва, браво. Как е това, добре? Доложил ли си? Не, бе, брат. Моне седи с енциклопедията пред монитора направо. Бомбич. Как е, Иванко? Кариган е виновен, сега можеше да го взема Тони Рунт, ама... Това е, ама не, няма проблем. Това е хубаво на човека. Той обича да се трова. Он е с енциклопедията направо отпред. Те отпаднаха. Да, бе, уж Бомбича минава на някакви режими. Режими ще ослабва, той на всеки турнир. Вземи 3 стола, ела седми. Не, той момче с някакви проблеми там, ама... Интересно. То Русия 200 кг е двойно по-голяма ръка. Ма чая, он е голяма ръка има, брат. То няма мускул в тази ръка там. Ай, моля се. Той е съоръжение. Аз разбрах, че се е разделил с годиницата. Той е на зърнена диета. Да го направя фиданка, ама ако се плати. Сега го закачайте човека и вие. Гледаме CS и вие коментирате човека колко килограм е, за какво става. Просто аре вие сте цъфнали и вързали. Да не да търся и с инстаграмите. Ти както слабна. С чата. Това погледна и не ми се еди нищо. Стига, да. Вие сте някакви комплексари наистина. Колко го закачаш човека?
Влезнали да гледаме майора, разбираш, и то единия пише ония каква ръка има. И вие си пък цвети за мирисани половината. Да не ва гледам в инстаграмите само. Същото хено, да. Направо покавам две путки, разбираш, уникални тела, мела направени, разбираш, състезателки и направо един пише, една спозна една видеокарта. Как да стане, човек? Сега същата работа. Гледам и мейджера и човекъм се обсъжда, разбираш, ръката му колко била. Топ. Не знам какво би имал. Тактика от тайм-аут. Айде сериозен чат. Това е чат в Twitch. Колко сериозно ще е един чат в Стига, че сложа направо чорап, ти тръгва. Here it is again. Look at number 3. First two great. That's simple on an AWP here, and bang. Carrigan extends play. Can they repeat that though? They've been few and far between. Sandwiched amongst 5 Na'Vi rounds, and Мерси за донечето, богой. Спасибо. Здрасти, викам. Здрасти, викам, ти не. Как не, бе? Не съм видял. I'm so sorry, my friend. Какво става, бе, бате? Този ги набива, убива. Uncertainty in the Natus Vinci camp now, and a man to the good for FaZe and for OT. What a play to make right here from Carrigan. Aggressive maneuver only gets one out of it, but has thrown this round into a tailspin. Света Дева Марио. Право, Света Дева Марио, аре, брат. Теодоре, моля се, човек. Наистина, моля се от вчера. Моля се от цялото сърце, така ли съм се молил на никой кант. Пристани, бе, момче. Пристани, намири си занимание. Пишка, нямаш ли си играеш. Честно, брат. В смисъл, така не съм се молил на никой. Просто спри, бе. Това твоето не е човешко. Вечер съм свободен. Виждам, че си свободен, да, виждам. То човека, ако е ангажиран с нещо, ще ги пише ли тези работа? Ангажирай се със себе си най-малко. Ау, изяж ги, бе! Саша! Two headshots! Ало! Ау! Изяж ги, бе! 20 seconds remaining. Обаче, не. Ма чакай, къде отива Саша, братанчик? Къде отиде, бе, човек? Що ли отиде на малка? Карега, нещо се налява, бе, тъмче. Лято идва, аре. Бива по-не. Trovo. Не, майндгейм, бе. Тъс тук някакъв майндгейм да направи, обаче човека... Не, опита се, да. Опита се майндгейм. Не трябваше така на нож да тичаме, че 15 секунди. Планта ти е 4, до сайда имаш 5. Не е Trovo. Он е направил с плаката Remove Mirage. Той има една карта, дет става за игра, брат, и Remove Mirage. Това гнида трябва да си наистина. Какъв мламер ще е това в публиката? На Ranked shit. Ей, такива като това ма репортът. Има бамбът по една седмица. Ей, такива като това. 100%. Хампус плаката. Хампус. Аз го сънувах два пъти, сега му толкова в този живот. Следващия ще опитам пак. Хампуса го наистина го сънувах два пъти. Това нещо, което преживях с това магари. Read the flash. Лошо. Този добре, че не ги вижда, брат. Оле, коста направо! Перфекто! Бе, перфекто, аре бе, човек. Той перфекто трябва с мегафона направо да му се говори в окото на това мулиш човека прескочи дърва. Той падна като чувал с картофи, той пак не се ориентира. Брат. Къбълстон е доста далеч от истина. Трезано 4 дена, това има с 3 брат.
Трезвен, не барам алкохол, бате. Ако е, даже два пъти ходих днеска тренирам. Няма и водичка, няма и газирано даже. Ние газирано на вода сме. Месо, вода, протеин, няма алкохол. Ще пием ли? Не. Не барам. Нещо, че е жадно да се жив и здрав. Не барам. Вода, брат, къде, чакай. Ето виж. Оп. Ето. Така, Томане, това се чува, братан. Оп, рекламка, девенчето. Девенчето е така. Ето. Натурална минерална вода от сърцето на Родопите. Няма какво да стане. Директно влиза в бицарата това нещо. Девенчето, литърчето. Топ. Днес съм изпил 1 литър вода. Литъри 100, литъри 200. Сега още 1 литър. Добре си, добре вървим. По-добре трапезна. Аре, имам. По-добре е Джеймсън сред бола, ама не е добре. Алперче, как е, братан? От Олимп. Няма какво да стане. Честно, по-добре е една бутилка Джеймсън сред боли по принцип. Ама де факто девенче. Девенчето. Не барам алкохол. Джаки. Не барам алкохол. За нова година чак. Тежки цели съм си поставил, няма 6 лет. Фул фокус. Хисаря, ама нещо изчезна. Той като града. Нави, аре бе, Нави! Аре, че Теодор ще го бамна от чата. Лятата по дискотеките няма да пиеш. Не бе, брат. Не бе, не съм казал, че ще хода в... Да става, Ама... Не всичко е дискотека. Не бе, просто аз. Едно питие мога да изпия, аз да не съм някакъв такъв, брат, отшелник. Ама по принцип аз. Съм близо алкохол. За какво ме? Тренирам в момента, не бана. Мам, детско шампанско. Ау! Коктейлчета. Пия само Джеймсън, нали знам? Нищо друго не бана. Що сприличаше на 100 кила, дед прави така в публика. Честно, това е моят брачет, 100%. На Явор шампиона. То с Кариган се е надъхал. То заради него ще да изгубят мапа ми да ги питаш Нави какво правят. Нами аре бе, Саша, бузля. Enough money to buy again. The plant's been there. Run boost across mid here and delivery of the AWP. Neither shot connects. Valiant attempt, final round of their defensive half. Защото ръцете са им газа на време, затова хено, брат ми. Защото тук не става ръжби. Тайлота, Майлота имаше 2-3 китайски отбора. Човек, ма то не става, разбираш. Уния прикаляват с ориза. То просто не става. Разбираш. Трябва ти ръка, брат, и айм. Каква ръка да има Тония? То не става, човек. Оцели го Саша. Оцели го в гъза на бомбича. Оцели му дебелия гъз на бомбича. То друго няма да оцелиш по мапа, поне твоите. Не, така да. Completely nullified. What can he contribute to staring at a smoke and loads his man? Nothing to report. And already it seems Na'Vi
have set themselves up for success. A bomb down and a spray heavy into the first defender, the first responder, a deeper smoke. Will rise, frustrations trying to solve this on the fly, a phase. A little bit of summing for Twist. He thought he caught a glimmer of Na'Vi, but still 5 alive. What can Robs possibly do? You need something rather crazy and simple. He says no, this is it. There is one for Na'Vi, and Electronic makes it so. A triple to end it. FaZe just throwing everything they could. See what sticks. A 2-1 division. 17 to 16. This is actually huge for FaZe. Think about how few and far between the CT rounds came. The fact that they get 2 out of the 3 possible here on their CT side. We know how good these T rounds were, but the question is, have these teams been able to solve the puzzle of the T rounds? Има ли нов CS? Не се знае. Source. Сорс. Нов CS едва ли, ама за Сорса, да. Че. Хвърлих едно око в Инстаграма. Мамо. Trying to target that arch side early, and then they had the change within the final few rounds of play, but that's where Na'Vi did come alive. It felt within the tail end of that first half they had solved the puzzle, and that AWP of Simple was a key component. Абе, тия взеха един рунд. Браво. И пак им трябва 3 рунда на навито. Те вземат ли банан? Кой е флаша, да. Банан, 2 по секунд. Заби! Направи се. Ще сложа скоп като в код. Не бе, с Сорс 2 engine е съвсем друго. Там не се знае до каква степен ще се промени играта. Реално, наистина не се знае с това. Дропнах фрейма. Не дропнал, не стремя, нещо тук от браузър. Симпле. Абе, Симпъл, ти е къв тръвестит си, Симпъл. Ами няма ко да направи бит. Абе, ти къв тръвестит си, бе, Симпъл. Кой ходи да хвърля смолко и потъма? Електроника е той. Няма как да стане, бе. Прости електроники той. Хората направо са излазили на шорта, всичките разбираш ли под ръчичка. Аре, не им дайте този рун, той човек. Кой не им го дай той? Ко да направи перфект? Абе, Симпъл е. Сега им трябва 2 рунда да направят този един овертайм. Decider map е Ancient, между другото. Матча може и да е best of 3. Аз очаквах навито да се вземат Inferno след това, което показаха. От 10-5, 12-5. После 15-14, тежко. Очакваха, ама. Трябва Симпъл да влезе. Ми ти си виновен, бе. Ти си... Какво тряскаш? Какво си се разбъскал? Цървул. Отива на лока и фърля с десния бутон смок. Цървул. Умри. Продали рунда. Втората карта. Втората е нюк. Пикна нави. Първата е Инферно на фейс. Бе, Цървула ходи с десния бутон да фърля смолка и по лока. Е малумник. Е малумник, наистина. Прос. Саша. Кажи му Саша. Цървулчо. Аре, Гюле, аре убий нещо и тича аман от теб. Честно, 14 убийства си е Гюле. То пък е бил майката. 30 рунда се игра, ти 14 убийства. И ти с Катония в BPL нашия дет ми дойде 40 рунда. Дискорд. Просто чарабата. Магаре крастъл. Так като казва Магаре крастъл и Харова ще изкочи от някъде 100%. Това е кодова дума. Така го викам. Не са кой знае колко прости. Не бе, те че не са прости, не са. Легая се, ама става просто наистина е прост. Саша е глупак, си е глупости. Кой фърля такъв смолк на лока с десния бутон? Ай, моля ви се. Човек играе финал на мейджор и търчи по лока с десния бутон. Ами няма... Това уби. Чакай, къде отивате? Ало! Саша, балят! Но делаш! Бе, човек.
Топ TSBG играч. Какво направихте, бе, човек? Няма да ми стигне чечуна и сега ходих си купя един. Ходиха и сега още 40 грама. Няма да ми стигне чечуна тази вечер, ще щупа всичко. Като гледам този BPL в момента, ще щупа всичко. 5 в 3 губят. Ще губят, защото са тапанари, бе, брат. Браво, бе. Ти се е пешна мастия, бе. Ма толкова не е чечура, ще замини компютъра. Да ни слова пари на Нави. Не, брат, не съм смъл. Аз се едосам по принцип, че като правят мизери. Кариган дет се осра. Това, че го нахраних Кариган, значи ли съм слова пари? Виж го, виж го. Ма кора ако махаш, бе, 3-2 рунд отиде се изтърча да умреш. Кора ако махаш, бе. Дачански тревестит. Отиди се изтърча от църква, разбираш, ще е бав по падията да умреш. Ти заради теб щяхте да изгубите мапа. Прос. Той заради него мапа щяха да изгубят, то магарито краста отръгва да квичи. Абе. Как да стане, вече? Иш. Така ли? They lock it in on Inferno, even though the odds were against them after they actually gave them away a little bit, because after their fantastic start, they were letting Na'Vi back into this map. Where shall we start, Mathieu? Let's talk about the emotional journey for this. The emotional journey, Yarachi. The 8-0 lead, everything is coming in together. You could almost picture yourself already hoisting that trophy, and then suddenly the ghost of Inferno creeps on in. They start losing rounds. Nothing makes sense. People fails. Rounds never fail. Чак пък по-големи. И те са им добре. Как е не ли, бе? Денцовата коментатор на Лега Футбол. Ето там ще е страшно. Какво става тук? Ние ще играем Санта Сети как си. След малко кама ще играем и накрая вече се развален телефон. Тази не се облечена добре. Да, бе, вчера беше все пак ти грозната тениска. Буза тениската. Как е речеш? Дай един белот. Най-добре. Аз сварям, мой брат. То най-добре место. Иванка. Иван Керачен. Здравей, Керачен. Беше с някакво сако. Беше като кофти лелка в библиотеката, честно. В някакво африканско даско. Днеска е по-добре. Сега от червените фенери в Холандия. Изкрящ да се забелязва отдалеч. Какво? Днеска съм малко кринж ли, токсик? Аз ще отида там. Какво е на червените фенери? Ми иди. As we talked about, Broky, not the most aggressive player out there, despite being involved in a lot of opening duels this time around, but he has this explosive element to him, and Na'Vi couldn't handle him to begin with. За теб не се съмнявам, иди. На сините. Иди да видиш. Иди. Иди да видиш. Иди. What a better start for Broky, a player that we've talked about, the lack of experience at this level of Counter-Strike, to hit 12 kills in 7 rounds. It's the perfect hand being dealt. He's coming in with confidence, with enthusiasm, he takes charge. That's exactly the Broky that I was hoping to see. Малко експириенс да нафармиш там. Брат, падай ти лор от Warcraft. Ако искаш даже се обличи като Warrior. Да, честно, иди. Иди така като Warrior се обличи там. Гейбън лично да рекупят. Гейбън излиза само на International на Dota. Той излиза, каза Welcome to the International и се заминава с джапанките. С джапанката бумеранг.
you're not. Излиза, казва Welcome to the International и се заминава човек. And that's why we have the frustration. That's it. В CS даже не възнамерява по никакъв начин. Човека даже играе Дота. Човека играе Дота даже. Това нещо не влиза. Ще играят трети мап. Ами за третия мап не съм сигурен дали ще го играят, ма най-вероятно. Не, аз вярвам, че никой ще си го вземе. Те играят никой. Се убедим много какво ще стане, не? Ама... Коя бразилка да видя, Петров? Гледам чата. Не мога да гледам бразилки, гледам вас. Нещо друго. Не мога да гледам бразилки, това направо. Ние сме по-секси. Инстаграм, че може ли? Някой инстаграм, че няма? Пишила се. Не бе, удивително Инстаграм е, ти ме последва, аз ще върна. Бъде покука са. Последва имам брат, аз евентуално ще върна, ще преценя. Нали, 50-50. Ще взема и сега тук 10 стинки да ги пърля и изитора. Пускай сега турнира. EG такова. Инстаграм скрътня. Аз съм модерен вече. EG, аз съм модерен, бе. Ала. Човека използва Tinder. Модерен. IG е работа, човек. О, принцесо моя прекрасна, най-красивата ви тя. Ела да те вида. Моята прекрасна принцеса. Да, на тати момиченцето. No, ето го моето момиче. Да. Кефиш ме може ли Инстаграмът? Да, бе, удивително. IG е. Бъди модерен. Ще питам лейди, ако одобри фолбек, ако не, то знаете. Чакам да върнеш. Ще питам кучето, то знае най-добре. Надушва от километри. Чита ви, не чита ви, то се знае. Тя обаче не желая да се комуникира с вас, имайте го. В смисъл погледа и говори. Абдулах в Фейсбук няма как Инстаграма. Трябва отдолу в описанието евентуално. Ние сме мърш. Къде ама? Ай, стой малко ли, стой ли? Дойде сега и си ходиш. Виж тия работи сега. Да се ляга тук? Къде закачиш? Долу. Тръгвай си, остави си милистието. Какво ли има, бубинка? Бах, ще ме предадеш? Ще ме предадеш? Нема към. Ай, предаде, ма толкова беше. Кучето избяга, значи копти. Няма да последвам пък. Питах я, каза пащи. Чона се една от нещата няма как да дойде. Спирам следването вече. Брат, това са путкински номера. Идей прави такова нещо. Ама тук се снимал с приятелката ти. Така ли да разбера? Кое е това, момче? Да, ти се снимал с приятелка. Ясно. Ми, брат. А на приятелката ти как е Инстаграма? Аре, това е хубаво, ама. Welcome to the International. Какво е, бе? Това ти му кука самата. Аз за един приятел питам, брат.
Абе, изглежда ми позната, бе. Опасен си. Бакук съм, мама, така си ме родил. Бакук съм хубав човек. Това пак почна да драска тук човек. Esports is what we live and breathe. For us, it's more than a game. It's a reality, where a group of letters can mean everything. Where Mirage is a place for bombs, battles, and glory, not an illusion. Where the true heroes are those in front of the screen. GG bet. This is real. Доложил ли си? Не, само времето си. Как върви матча? Sometimes good, sometimes bad. First half good, second half not so good. Добре, много за фейс. В смисъл, best of 3 ще е матч, евентуално. Трябва да стигнат най-ето на люк. Ако иска да вземат още мейджа. Нямат избор. За кой си? Симплекс. Ами, надявам се да най-ето да бият като цяло, ама който е по-добър, той ще бие. Светещо съобщение. Какво съобщение? Светещо. Ясно. RGB няма? Демек може да стигне до 5 мапа. Не може Best of 3 в финала. Това ви казах вчера, че е Best of 3. Мислех, че е 5, ама не 3. Трета карта евентуално. 32 мапа. Fresh New Collections. О, мамка му. Работа е Fresh New Collections. Две седмици без къпане само CSGO. Ами, това не е добре. Влез ударя на баничка нещо напречех са. Наистина не е добре. Поне в неделя е бил майката. Уважай себе си. Ще се вмиришеш на вълци. Той вече е един от гутницата. И работата при него. Ако 2 седмици не се е къпал, 100% членува в някоя гутница. Respect, we don't care about Arlington right now. We care about Antwerp. We care about those two teams on stage who are giving us the final to remember. Navi versus FaZe. FaZe being able to clutch out that first map, and we're going on to new. Крайно, разбираш, това вече е крайно. Опитай се поне 3 пъти. 3 от 4 пак е... Това не го е казвам. Ех, че не е неделя. It's hard to describe, right? It's up to each player individually. I'd almost say, some players cope with it in a different way. Others, Минимум БГ, минимум искам да последваш в Инстаграм да ми е хубаво. Айде да почнем. Фейс или Нави? За Нави сме, ама... Инфлуенсърс. Саша! Саша! Виж каква кози брадичка им. Как е остава само отдолу козито брадичка? И големи буски. Той човек се е фанал приятелка, нормално е, ви пък и ви. Не, човек се е фанал приятелка и толкова. At this point, when you see them down, even in a 2v3, 1v2, doesn't matter. They have full faith in their whole squad. The team has uplifted to a point where FaZe feels unstoppable. The fact that they weathered the storm in match number 1. Какво става, че целият FaZe е леш? То шарка ли има вече? Пимо, майката. Може тя да го е хванала. Абе, дали той, дали тя, фана ли си? Ама то така става. Той като си има приятелка, е добре. Нищо им няма, ми мисля. Защо сте да гледаш, брат, или?
маймунски вирус. Верно е, някакъв нов вирус е. New 20, New 20. I forgot about that. Не се е къпал. Кой вече? Кой пак не се е къпал? Да, решил да помоля вече. Не идвайте на стрима преди да се ударите един душ. Now, 2 days ago, as you said against Heroic, that's when we for the first time saw Navi play Nuke again. And they did it Тежкъв човек на последва Twitch. Дебеляне. absolutely demolishing their opponents. So, Дебел Яне. Или е дебел? Яне или дебеляне? whether or not Navi could play today, I don't think we're afraid of that. We're not. Kaiser. Kaiser. I'm very good. That man had a monster performance against Heroic. He couldn't lose a duel while playing outside, while playing that defensive side. 24 kills and a half. Unbelievable. This is major. Виж какво пише горе. This is major. He was outplaying in the mid round. He was finding openings for his team. That is something that he is going to need to do today. We have put so much pressure on him to be this big game player. There's no bigger game than now. Каригани, той е тегъв. Кажи за някой гейминг стол. Е, нали ви казах за Кугъра, бе, брат? Сега... Hold on. Виж Кугър тук. Промо. Трябва да е на промо даже. Къде е Кугъра, бе? Ти е марбота. Ево Кугъра, даже е на промо. Armor Pro. Даже е на промо. Ако искаш. He is the pillar when it comes to the outside defense of FaZe. I think whenever he's in the zone, he's unplayable, untreatable, unavoidable. But on Inferno, he lacked that measurement. He lacked that composure at times, and he needs to reset. We've painted him as a potential MVP candidate for this major. На промо е, да. Аз ви казах вчера още. Не може да поствате линкове, само събовете му. Следващия мейджър не се върши. Минимум. Гарантираш ли за него? Хубав е стола, да, щом го споменавам два пъти. Днеска и вчера ви казах, че е на промо. Сега, ако се дават малко повече пари, брат, винаги може да вземеш нещо по-добро, ама за повече пари естествено. Аре, какво става? Дах 8 пъти назад. Имаш генезис с нитрото има, брат. Outrider, сейски. Това си заслужава за тия пари, е добре, брат. За 400 лева го вземеш Кугъра. Armor, Pro, Armor 1. Не е въобще толкова. Усили малко звука ми, Русава ще го усили, бе, брат. Той да ти е дертет. Mistakes from Rain are such a huge cause for concern because Navi have one of the best and most innovative outside approaches. The little smoke that they throw next to Mini Garage on that corner, Electronic has made that his default. He has mastered that. He's cornered it. He's written a book about it, and he's ready to slap Rain in the face with it. See, I buy your recency bias here a little bit because you're right. The last 22 rounds, it's been looking very solid for Navi. They have rediscovered that the Nuke is a map they can play at a very high level on LAN. All I'm saying is, if that was the best map you could pick as your own map pick going in against FaZe in a final, are you really in a good position? Are we really not doubting that Navi's map pool is not as strong as we thought so? I think FaZe have been given a gift here. How poetic would it be for Navi to fight back on Nuke? If anything, the map that had put them on that Stockholm podium, right? The map that made them unplayable back then when they played their first trophy. And now, when we have doubted, Поне ще стъпи на 406. Абе, идеално се, бе, 100 лева отдолу. Ядени и пиени за 100 лева. Тъмънци са пи. Поне две бутилки, шоу макс. Сега е много силно. Пламене, ай сега, бе, сега, бе, сега. Стига, бе. Яша за 100 лева, те за 100 лева, яша. Кой има да го мислите? Смисъл. Does know that better than anybody. You know that Kerrigan's looked at the footage though.
Браво ти, Теодори, ама чата ми не е OX. Само не си продайте по къщената в чата ми, благодаря. Имате в Discord Hardware секция, там може да си поснете. А имате и OX базар. Яша. And the thing is, at the end of the day, Reign versus Electronic right now, with the form that I've seen with them in the playoffs, I'm picking Electronic to win that fight. Look, the only worry that I have for now, Сезам БГ. we do the comparison with Kerrigan and FaZe. Продавалник. I think sometimes they like that one kill, one round kind of simplicity to the game. If you're Kerrigan, you don't always have to use your 5 million neurons. Sometimes it's just a contact play. It's a kill that gets you in. You can take a deep breath. Navi play a very deep Counter-Strike on you. Listen, It's there's very no... slow, it's very annoying, and it'll take the oxygen out of you. You're right, and you're almost taking the oxygen out of me right now, Matthew. I just want to pull out one more point right here. The fact that there's no weak link within FaZe when it comes to Nuke. Rob's being the highest rated player for this team with a 1.33 rating on average when they were... Още малко да ви кажа, след 50-100 години сигурно и въздуха ще се продават, така че... Той сега гледам има някакви продават въздух. Хората си го купуват. Може да е буркани в турбички. Няма проблем. Thank you very much. Antwerp Sport Palais No. is the second map of our grand final. Nobody knows whether we go to 3, but it is going to be a След lot of 15 минути ли почва войната? Navi fans in the house. Камзър, то почва бе, брат. I'll take that as a yes. Ще такова има. That's a little bit for... Оня е с биричката ли? Оня направо е така, вече едвам, човека е направо. 50-50, Chad. We are getting ready. We're going into the pistol. Second map, FaZe on the very edge. A map to the good. Inferno in the bag. Picked up in overtime. A CT start for FaZe Clan. Raid, Brokey, Twists, Rops, and Carrigan to receive Na'Vi. Да, може да продаваш някоя звезда, наистина. Охо! Smokes are in the flash path. Destined to find Rain, and he's blind, but he is not dead. He stands for two. Out of Rain, long range. He looks for more. Поставя, бе, брат. And Brokey, oh, he puts two into the net, and that's gonna feel Не знам, sensational. Електроник подаря някаква мега мазната флашка на Перфекто и човека направо влиза техен си, не получава кофе. Не виждаме така парите на Нави. Ето са, брат. Еко са, казвам ти, еко са. Другия ще се купят. Питай ма, ще кажа. 250s, Deagle in the hand of Simple. That's the best they have to boast right now is Simple up and over. We're going to find a leering head, has the opportunity to look for Rain. He's going to be tasked with dealing with this yard round after round. Робс направо се е купил Емка. Голяма армора, все пак Емка. Гледаме колко бомби има Simple. 0 в момента. Това е електроника направо, брат. Най-вече, че трябва да отидеш Никол да носиш фейс. Искам да им викаш направо Мишки, гол от едно съм. Право се провикваш в залата. This man on your screen bit. He went through the last major, his first major, without losing a single map. This time round it's the grand final. He's already dropped one. They have to fight back here. Не бе, куката, нищо няма сманям, брат. Знам, че заради парите става въпрос, няма да си бара време. Съжалявам. В момента са бай, с изключение на никой изключение. Всички са бай. Разбирам. Гледайте просто. Купили си се калашници, в смисъл, ко толкова ще видите. Na'Vi trying to apply pressure all over the map at the same time. Look at this, and already Rain doesn't account for Electronic. Carrigan, the knee-jerk reaction is to go poking and prodding into lobby, but Bit snaps his neck. Петров вика на здраве. Яша, брат ми. Яша, брат ми.
BPL дали ще ме после не. После трябва да има спанак, брат, защото съм изморен иначе. Цезаре, аре! Throughout this half is going to be tasked with maintaining control of that lobby. He's passed his first test. And it seems so have Na'Vi. Might be committing here. Look at all the bodies heading down. Определяне на протеина е сила яре. И утре същото процедура. Takes care of that one and just one man to find a Rops. I'm sure he wants to hold on to this for 20 seconds. Bomb to be planted, 40 thrust onto the clock and round number 1. Ние в момента гледам VPL. Have to be a one-on-5. Да, за половин милион. I don't think he wants anything to do with this. Добри награди. A little lackadaisical from Rain on the way. Бомбича или трябва да иде, брат. Трябва сладко нещо там, да подкрепя. Was a bit of a risk there from FaZe, right? So that they left. Ако имам килограмите, не има ли смисъл да пия? Протеина не е да имаш килограмите, брат. Той е за мускулен растеж. But wasn't ready for the fast moves of Electronic. He has been fantastic towards that yard position. So this is great for him. Това е третата карта Asian. Decider мапа Asian. If he can start off nuke in a strong fashion towards yard, that's what the fight's all about. Rain versus Electronic and the space that they can take. Right. Кой нямаш? Only Perfecto without the frag. Rops was the one he was supposed to be finding, but everyone gets off the starting marks. There's enough money here for FaZe to invest again, and that's by virtue of those first two rounds being clean. Nobody died in Take the first easy. two rounds of FaZe. Три пъти на ден можеш, брат. So let's get the buy coming on Три through, пъти and на ден Na'Vi можеш. will know exactly this. Преди лягане със сигурност една доса. Или със ставането след тренировка и преди лягане. Аз по принцип така. Аз пия два пъти, не повече. Днеска съм пил след първа тренировка и сега преди лягане. Аз защото ходих днес пак тренирах. Два пъти. Ама втората беше лекче. No quickness this time out of Na'Vi. They're going to be taking their time as the smokes fly on over and obscure the vision of Rain. Just be selling a couple of footsteps there from Electronic. He's postured forward, now backs off. Plenty of utility left for Na'Vi if they want to go for a second wave with the mollies, with the flashes, a couple of smokes too as Carrigan. This is a ballsy play. Yeah, no, he is looking to destabilize. He knows he'll go down, but how many, if any, can Carrigan get from this booby trap? Twist is the one to provide an overwatch. Rain in hell, and that's Carrigan spotted. Oof. And allowed to retreat. They hold on to their advantage. And extend it as well. Simple. Sat down. На екса пи протеина, брат, иначе се разваля. Но тая се на дъното и се разваля. Правиш го и го пиш веднага. Chip damage, twist and Broky, they are doing it. Broky has hold them at bay. A quad kill from the Latvian. Na'Vi very brief. Аз ти разбирам. Що ходят един по един да умират? Мисъл, вратата се отваря, единия се пи. Те... Ако става, брат? Един по един, един по един, един по един. Теодоре, мерси. Ние играем в ММ. Не е точно да е, ама... Един по един са бят. Гледай какво става, брат. Кое е това изтичване? В смисъл. Едно и... От 1,5 до 2 грама, брат. Зависи колко интензивно и как се натовариш. Поне 1,5 на килограм. Ако си 100 килограма, 150 грама. За оптимално. 2 грама ще, ако имаш по-тежко натоварение. Ти за кой си? Минавайте уж, ама те виж, че каква игра, чека аз. The Norwegian stepping up massively towards this yard position here has ruined Na'Vi's finances early, as it felt like it was going to be competitive. He does this. Мисъл, дори смолка не е паднал, електроника вече и тича да умре, брат. Това е мули. Ами не, ако играят по този начин, той Рейна ги съсипва. Те смолковете не са паднали отвънка и човека показва и умира.
Яде тежко кофе. Смисъл, тъфа. Симпъл лохак. Не. Виж какво става, че те просто умират един по един. Не могат да се рефрагнат от никъде. Да, май пик на Нави, това е най-добрата им карта, е си. И дъста го играят, и нюкама. Просто един по един умират някъде. Аре в момента са с пистолети и все пак. Гриндени по-малко. Най-накрая регистрираха убийство. Трябва да убиват. Браво, бе. Браво. Реално трябва да убиват, защото много пари правят фейс в момента, разбирате ли? Виж, че Кариган и Твист с колко пари са. Тези 3 убийства, които направиха, горе-долу им щупиха парите. Горе-долу. Мисъл. Сега на бая трябва да ги взема, да могат да ги почнат да ги зануляват. Ако и сега не бяха направили убийства, много зле става. То не могат да ги занулят. Робс, Кариган и Твист ще имат пари за следващия. Дори и Рейна. Добре, че направих 3 убийства да щупат малко парите. Че в нея бяха са подкарали по 8 бона. Do they really want to test Rain again? They will deploy the smoke. Is it smoke? And a commit remains to be seen. Ти се за Нави. Да. Аз мисля, че Нави ще бият сега. Дали съм им някакъв фен. Хареса ми, че са стейбъл, в смисъл като отбор. Стикс как е, брат, по мен? Да, трябва да се събудат наистина. Той бита, какви флашови? Да, флашва се връща. Той изгалил човек. Виж какво ги прави. Той Рейна направо ги съсипва. Pulls us back into an even 4-on-4. No info yard now. Rain gone. And only 13 seconds. Аре бе, аре покажете бе. Браво. And they can plan. Access to the site is granted, but Rob's looking to deny. Едно в едно. Аре, знаеш го, електроник, не се усирай, моето момче. Знаеш го къде е човека, няма де да иде. То с къде замина, бе, човек? То с какво тъпо копеле е, наистина. Аре, го знаеш го сега отдеш дой, моля се, човек, не се усира. Ай, крий вътре, бе, човек, то време няма. Браво. То с човека направо фана кривите пътеки с камилите 2 недели ще ретейква, разбираш, от покрива. То. Направо ви казвам, морска болест ма фаща. Ще си посегнал такива ламерщини. Човека е направил Bear Grylls наистина. Тя бомбата гърми, той фаща по покрив. Карлсон на покрива, че оттам ще върти през лонга, че да мини мейна и той пада като чувал с картофи и електроника го чуват. Трябваше да го изиграе приор кабина, врата, с би нещо там. То по-хубавото е. Какво направи, не се разбра. Да, ще чека. Кариган, къде? Отиди да види Кариган, какво става. Симпъл убива Твист с Моли, бомбича припара от Рейн, Рейна дава 2 кила вече. Никой не го рефрагва, он я разширява с снайпера, Рейна е в смолка. Шоуто е феноменално, което наблюдавам. Рейна продължава да стреля от смолка, разбираш. Още смолк. Да, няма проблем. Ето човека продължава да стреля. Куршуми остава. 9 куршуми има, вижте какво безобразие. Няма куршуми в емката. Аре, още един смолк мейна.
Добре, добре. Още един смок трябва да намерим даже. Рейна е с 9 куршума в емката и няма патрони повече. Как губиш такъв фронтвер, човек? Нави. Вие си справите гаргара, човек. Направо гаргара си правят. Он е с 9 куршума, остава 3 и продължава да е семката. Направо ги убиха Алекс. Ради, къде си, брат ми? Кажи ми, ще ма храня вече. Ще играем ли играта или... Ах, тия електроника го запалиха. Вие са саднали от Инферно ли? Нормално. Со, няма проблем. Аз направо се прибирам да гледам мейджор. Николаево. Сложил съм 25 лева, бро. Да почерпиш. Явно от напрежението. Теодоре, какво напрежение? Те навите имат 56 000 турнира зад гърба си. Какво напрежение вече? Той Симпъл си пуска стрим от мейджора си цъка. Човека играе в Valorant, докато е на CSGO мейджор. Какво напрежение вече? I'm just going to read the scoreboard one more time, guys. 16-4, it is round 10 in 9 rounds of play. Rain is pulling FaZe closer and closer to a trophy lift. Он един беше стримвал, даже вика прави един CS и ще хода да играе в Valorant. Те за какво безобразие говорим. Ще го прибия, Саша. Честно. Него ще го прибия, пък приятелката му на кафе. Минимум. Need to not give over the opening kill. Just don't let him find that first frag. Make sure that he's kept quiet. Make sure he has to drop on back. Room has been granted. Navi have done Ти би се потил по ръцете. Ти или си фактор? 7 7-2. 5 рунда им трябват. Не. 5 рунда им трябват на часа. Те се знаят, ама трябва да не ги дават тия ситуации 2 в 2, да ги губиш по този начин. Не трябва. Най-накрая го убиха Рейна. Трябва да намерят sweet спота как да изиграват рунда правилно. Да им се получава. Как не го уби тук? Това много кляка беше. Това магари крастъл. Това па на 3 кръв става Караган. Броки пусне, брат, тук един чип с една сода. От вендинг машината. Той го удари. Смолка вече е на 2 кръв. Ако го ударят още 2 смолка, умира. Може и 2 флаш. На 2 кръв е, един смол го удари, беше на 3. Още 2 смолка е мъртв. Може без да го видя даш. Някакси да го чукна с гранати. 2 дикоя. На едно моли. Да го чукни само граната по мозъка. Ай. Какво ставаш? Се прикачвам или? И ония зъл чака долу. Няма. Ма кой е там да го биде, ма? Кой? Ах, Саша. Ах, мамо. Мамо. Саша, ти къв травестит си. Саша. Те пък верно не може да не са очаквали, че един ще е долу. Много добре знаят. Един е тактика. Паза ще дарям. Почивка. Няма. A save from Perfecto here is going to bring the orb into the hands of Simple for the next round to play, but nobody else can buy around him. Бомбича май са го разтегнали на тази снимка. Много са му събрали фейс. Са някакси бузите са много малко. Що така, бе? Кой си играе с фотошопа, не мога да разбера. Са някакси са му разтегнали главата на този плакат там. Интересно. Иначе няма да спомня. Няма.
Да не се побере главата на панела. Тук обаче къде намесихме Тита в това нещо, бомбича Тита, никаква връзка с реалността, но няма проблем. Приемаме го, приемаме. Можа да разбера Тита къде дойде в целият този разговор. И аз не разбрах. То никой не разбра песента. Сега минахме на песен, аз от фотошоп минахме на... каква си антилопа. Да ти я пускам ли тази песен? Каква си антилопа? Господине, искате ли да ви пусна каква си антилопа? Ай, не. Няма, седи. Няма да ти пускам никаква антилопа. Седи. Газела! Каква си антилопа, гласови газела. Ама не другия да се обади. Крези, аз на теб, нали ти кажа там? Пише за Инстаграм, че да оправим. Брачетка няма ли сестра нещо? Ще ти пръсна дисплей панела. Сега направихме конекшъна. Чакайте сега, това е много тежка връзка. Тя връзката е много тежка, аз докато разбера какво става. Той свързва Тита с песента, разбираш ли, за панела и аз това трябваше да го разбера. Няма. Това е ясно. Сега разбрахме ние къде влезна Тита с бомбича. Явно Титата, песента с панела, че казвам, че е ето, навързахме ги нещата. Бавно, спокойно. Тактично. Добре, как сме? Добре. Голям съм образ. Ко разправяш, бе? Такъв анимационен герой като те, приятно среща. Супер си, готин си. Палец нагоре за теб. Ами не, мамка му. Не, ясака. Ох, мерси. Няма проблем за тебе винаги. Рейне, какво става? Ще спри да стреляш хората по смолко и ти е лупо. Бахта в Хари Потъра. Представи да ги убиеш през смолко и ти момчета 9 на 2. Теодория, няма нужда да разбираме на кой език, кое как се превежда. Благодаря за което. Иди си направи един сандвич, брат, с маргарин и шарена сол и миряса. Честно. Благодаря ти. Аре, брат. Ще се направя два. Най-добре два. Циганска банда. Да, циганска банда. Да ги готне наведнъж към... Гълтай ги, брат, гълтай ги, спочи ги филиите, колкото искаш ги прави, ближи ги, лежи ги, въобще не го интересуваш. Робс, какво става, брат? Ще го убим ли? Мамо. Беко, не забравяй, че това е фейс и имат навика да губят с 10 на рунда пред една. Оверол. Ще се заиграе, ако искаш да удариш на мазен език на филията. Да, мейджора приключи. Не, Беко. Няма, това въобще не им върви играта на мен. Той халфа отива 13, брат. Те губят пистола и се приберат. Алекс не може да заспи тази вечер. Аз ще изпи един протеин и си легна, брат. Ама Алекс не го знам, заложил е 25 лева, ще взем поне 25. 50 лева утре на секрет. Далани, малани ще обикаля. Курви, аз съм капитана, ще има да вика утре. Кеш аутва immediately и ще има да вика курви, аз съм капитана. Марсианец, познаваш ли кебабче 1-2-3? Мисля, че е брат или сестра на Кюфте 1-2-3. Сега само Кюфтето остана да дойде. Колко взимаш, ако фейс бият? Нали ви казва 25 лева и утре на секрет, даже чакам да ми пише вече. Ще резервира се паренци.
Търся ваксина. Трябва да измислят ваксина за вас, така аз да взимам всеки един час. Утре смени така, те искам да Алекс, бе, брат, не. Каже само, бате, колко кеш-аут ще правим. Стигай се. Аз съм се стегнал, бе. Кожа на ваксина. Аз съм се стегнал, нямаш никакъв дърт. Чакам да ми пишеш, утре сме яша. Ама с 50-то кинта, те влизаме само аз на вода, пъти се оправи. Обичаш ли кефтета с сладолет? That's around back here, but Navi, the best they can do is salvage this half. A buyback from FaZe here. They don't want to allow this one to steam out of control. Carrigan steaming forward here. He's in the thick of it. He's in the smoke. He's found the fight. Путките ще ги оправим, ти. Аз хванах няколко мача. Ма говорим и в цифри, бе. Алексаре, бе, човек. Значи няколко мача искам да ми говориш само в цифри. Ще оправим, бе, Джейн са на от тебе. Сред боля, аре. Малко по-така ще се направим на модерния Red Bull. Балони, салфетки и белуга. Окей. Винаги съм искал да извикам през терасата. Извикай се, той някой комшеща на висци. Ма какво става, бе, брат? Аре, ония пак ще върти, виж. Ония пак отива да върти. Те двамата са на 18. Само да ги погледни и падат. Оле. Робс, какво става, бе, брат? Найс, това, найс. Утре дискотеката работи за мен. Няма ли да работи за нас, бе? За какво си такъв егоист? Това е много тъжно. Честно, уж беше за нас, ще оправим утре той, но утре яка дискотека ще работи за мен. Но отивай си. Аз беше, че работи за нас. Грешно съм разбрал. Simple. Да, бе. Logitech G Pro Superlight. Тия ще имат по 2 чифта слушалки. Едните саунда на играта, другите са шумофони. Изолират викането на тия хемероиди в залата. Да, бе, уж за нас, после бати егоистите, бе, бати. Егоизъм, виж какво са. Халф, ако е 10-5 и Нави вземе от пистола, ще е интересен матч. Той е Simple с две мишки едновременно цъка. Ганчев! Как е, братко? Simple с две мишки. С две не е с една мишка. Чак пък с две. Саша, не си бъркай в дупето, е моето момче. Всичките гледат от мейджора сега. Ти, човека се изпити. Да видим някой от публиката деградирал. Добре му здравей, Тро. Жега. Не, бе. Човека прави кардио, бе. Оставите го. Leading the charge here, Perfecto not too far behind, but now on this defensive side of things, Bit, he's going to look to be tested over towards round. Пак се изпрели скиновете на човечеството, никой не играе. Гейбън го дисреспектва. You know Carrigan has walked them through this pistol. Every movement, every shake of their tail. Well drilled. Pace to this. Whoa! A goosh
Електроника приключи курса направо, земя, въздух. Ей, това глокче е много яко, някой иска ли им подари едно такова? Мате, ви миришите на бакелит, Ма как стреляте по този начин, купра? Ало! Човека ти пада, човека ти пада на главата, перфекто. Човека гнидо миризлива ти пада на главата, ти си направо не знаеш къде си, бе. Ти какво копели си такова проклето, бе? Какво се развикал, бе, човек? Ама не, човека му пада на главата, пък наистина. Дай ти такова реплей, нещо, няма. Ония ги набива електроника, вече. Фейса просто прекалено добре. Играят сега. На финал са естествено. Сега. Рейн ги побъркане си. Да, 20 бомби, човека. 16 рунда. Ама не става, бе, човек, не става. Те не могат да... Плача. Тост на 9... Ай, пак смолка. Ще го убий, гледайте сега. Ще го убий, гаранция. Дай камерата. Оня се удуша. Ай, Тонио! Гледайте са трети мап на другия вечер. Рунда е 2-2 между другото, чайте. Има надежда. Няма надежда. Това не е сериозно за финал. Яша, браво, моето момче. Виж как гледа, вай, този е много зъл. Честно, само по веждата. Половин вежда е много зъл. Половин вежда направо ги размаза. Браво. Браво. Много зъл гледа, как гледа. Сега вече какво става, брата? Половин вежда направо ги изсипа. Що е с половин вежда да е по-заплашителен? Дъхва така увереност. Дисреспектва ги през монитора. Огън при тебе. Виждаш, и ние сме огън. От напрежението му окапва половината вежда. Не знам там. Може да се бъркат с Simple продукт. Той само бичето прави нещо. Той 11 бомби. Бомбича не може да отлепи. Бомбича буквално не може да отлепи. Пак ли е ботън фрагер? Бомбича още не може мини критичните тази карта. Nice junk, бани. Оле? Аре, пак ги почнаха през лоуковете. Умри. А то, бомбич. Как си ги път те така добре ключат? То отиде да гледа лабораторията и там отсреща направо. Двигателите. Той ги е въпростено му. Не мога да му простя такова нещо, съжалявам. Не мога. Кой в моят отбор не мога да простя. Вярно с енциклопедията пред монитора да чете там, ама файда няма. Кой беше първият мап? Инферно. Пик на фейс. Това е втора карта, Нюк пик на Нави. Ма какво става, бе, човек? Той направо ги прави диви, криви и щастливи. Човека си обикаля картата и ги чисти един по един гръб. Бах ти миризливи асасин. Вземе емката. Demanded a phase. That's all they needed right there from Na'Vi, though. They're back in this game. Right? I know the scoreline right now, there's still a 4-round deficit, but the fact is, FaZe are going to have to take a save. They can't force by back in. They didn't get the plan. They keep Na'Vi stressed, but there's no way you can continue to push the issue here. You are going to have to sit back on your haunches and just rock with full. Дано да има трета карта. We're gonna see, baby. He has been amazing.
Найс. О, шит. Добре. Аре, чисто, че пари нямаме, чисто. Чисто икономиката е тежка. Казах вече при 10-5 евентуално могат да направят нещо. Ма ко правиш така ти, бе, а? Ма ко правите така в тази публика? Само за шутови сте половината от тук, бе. Направо ви казвам само за мазни боци в задник. 5 Kalashnikov. Нямат много ютилити. 2, 3, 5 смолка. Нямат молита. Едно хей, 3-4 флаша има. 3 флаша има там. Добре са. Те сега си фърлят смолковите. До една минута нямат никакво ютилити, между другото. Фейс. Уния само трябва да държат здраво и това е. Те си хъбат ютилитето много бързо. Отвънка стена играят долу. Да, до една минута няма да имат ютилитите. Те си ги изхъбиха с малко и ти край. Оня знае, че е излазил долу, оня да го чака. Аре. Кифтаки саре, моето момче. И ти да се разпишеш тази карта. Айде, оня пак лази вече. Изтървава ми човека, бе, бомбич. Оня зера прави код си иска пак. Седи мирен, сега ще го убиеш. Седи мирен само. Аре, бе, човек. Аре, бе. Ко правите, бе, човек? Ко става? Що релоудваш, бе? Що релоудваш, бе? Куче. Ама що нямаш куршуми? Ей, Саша. Саша, ще те удуша през монитора. Ти куче на исляма. Вие какви тролери миризливи, брат. Потато, здравей. Ма защо човека няма куршуми, бе, мой? Той е симпъл продаде рунда. Да, това да нямаш куршуми в емката зад мен. Той е направо. Заебе, брат. Честно, заебе, брат. Какъв е халфа? 10-5, да. Това е много тъпче. Го беше оцелил убито. Ама какво да го оцели? Той Симпъл е виновен тук. Той имаше 3 убийства Симпъл. Обаче няма куршуми, защото е глупав. Тоест няма го коментирам бомбиджа даже. Много тъпче. Реално този рунд, ако го вземат, ще ги вкарат пак в мънифък, ама... Няма да имат кинти. Пестен край наградата едва ли ще вземат повече. Абе... Браво. Браво. Релоуд сега, релоуд сейте мирни. Он е пак няма куршуми сигурно. А той е снайпер. Виртан, че здрави. Те най гледат напред за следващия турнир. Той ще е тук, бе, в Нисебър, не знаеш. На плиткото долу ще играят. Аз една сме коментатор. Аз. Не мисля, че съм само аз. Кафти. Според мен Нави ще обърнат. Какво да обърнат палачинките? Има надежда, естествено. Трябва да ги вкарат феко да ги изравнят и оттам нататък вече е рунд за рунд. Браво. Просто къде тичаш, бе, Саша?
Саша, ти куче миризливо долно. Ти куче миризливо долно, проклето, ламерско, деградирало. Отиди да види, да набие радио, да даде на броките снайпера, сега да го запази. Виж колко тъпо мули наистина, виж колко тъпо мули. Да, то тъпо мули. Дари мале пеби. Нормално, Симпъл е тревестит. Симпъл е мръсен тревестит в на бентем пижама. Тъпото копеле отиде да даде снайпер. Некса, да, талант. Талант. За мен е талант е малкия мунии Соня. Да, граунд с това го пише за втори път, брат. Трети път като го напишеш няма стане по-различно. Прочел съм. Мунии си играе в G2. Ако не се бъркам в G2. Охо, Рейна го изпариха. Виж колко демидж прави гранатата. 77 демидж. Без малък армор. За Explosive Protection 77 демидж. Това е. Тук като имаше армор ти прави 50, примерно 55. Без малък армор убива. То направо 23. Кръв му остана. Не е в правилния отбор. Абе, по-добре е в реално G2 да бъде, отколкото в Нави Junior, брат, и да не прави нищо. В смисъл, едно. Rob's here, P250 in hand, 30 seconds left on the clock, absolutely no hope in this one. Just hoping to get a kill or two here. Broki's having a fantastic game, Squeaky's going to swing on open, runs on out, and Boomich is going to take care of that. Gets his 7th kill. Rain's been having a great game, 26 to his name, but Broky, 19. Right, that's why he was a threat in that situation with that save. Can never count him out. Equipment money. The boost was perfectly placed. Feeling very, very similar right now to how the scenes unfolded on Inferno. FaZe with such a blistering lead in the early stage of the first half. Na'Vi recovering, salvaging the first half, and now drawing themselves back to just a 2-round margin. This is interesting out of FaZe Clan. Yeah, managing the finances. Смолк на мираж някакъв бък е правил, не го знам това нещо, мога да го погледна. Бурите не те е срам, бе. Джето не знам от кой отбор, те груп стейджа отпадна. Остава, брат. Вие верно ли ще изгубите този рунд? Вие сте наркомани, вие сте наркомани. Рейна им изкара рунда, брат. Рейна им изкара рунда. Бе, човек. Той им изкара рунда, човек. И той се смее, виж. Какво се смееш, човек? Минно поле ти е челото, какво се смееш, човек? На кое се смее това? Той Рейна изкара рунда. Той кил ви не един кил направи, изкара рунда. Това челото му е минно поле и тръгнал да се смее вече. Тапанар. Чест. Мати тапанара, бе. Какво се смееш, Магнидо? I don't understand the route. Stay in control of this because that's a gimme. That's a round that they shouldn't have been converting. That would have been Na'Vi drawing this back to a 1-round lead. Рейна, каква главичка е норвежка така? Цак, камбарна се е с приченцето, бе. Бе. Симпъл. Човек има приятелка, ви как представите вече.
Така става, имаш човека, приятелка и до година ще търкаля по улиците. Looking to force rotations of the defense, keep them guessing, keep them scratching their heads. FaZe are in the power position right now. They don't have to rush anything. They can wait this out. They can slowly discover what lies in wait from this Na'Vi buy. И пари получават добри. И заплати и от турнирите. Повярвай ми. Достатъчно. Кариган. Кариган е... Добър смок. Only one way to find out. Smoke to the heaven. Implies a top hit. Carrigan, he's got more to imply the same. Тоест такива пари няма как да се няма верка. That's a molly set up for Hut. О, whatever. Даже мисля да не започвам да говоря за това. Statues. From all 10. Колко да нас звъните. Браво, Уиртане. Мислех, че си моя партия, ама явно иска да си чупа кръст. Така ли да разбера? Doesn't find the lethality, but he can call upon Simple to step it up. Carrigan's pulled one. I love you, brат. They can still go either way. This is a hard clear, and Electronic's gone. It's only Simple. Постава, брат. Stop that bomb and stop a 14. А он ги нол зумва. Аре да си ходим, брат. 2-0. Аре. Айде, GG. Коли да ги нол зумва. Кариган Зера получава тикови, микови човека направо вече. Човека направо... Еми това беше, да, това е Simple коли да ги... Има шанс. Какъв шанс вече? Какъв шанс? Цъкнул бе, бате. Он е на 2 паточки. 100%. Повярвай меня. Взема от скъпото. От ефтиното е взема да получавам такива работи. От най-ефтиното. Наркатрон 100%. Човека е направил добър ден, седми ден. Той е взел от най-ефтиното. Майтап да няма. От Бургер Кинг. Може. Може марсианец е оттам да е, да. Кариган за първи път мейджор ще спечели. Не знам дали наистина е за първи път. Не помня, че тя играта на... Колко години стана играта? 10? Положително допинг. Това от най бяха на Деро толкова време. Еми, не може всеки път най-то да печели. Не е печелил, да. Ясно. Еми, ето. Време му е иначе. Добър отбор са Фейс. Реално, за да стигнеш до мейджор финал, добре се сработили. Като цял Броки, Твист и Роб си играят момчета и тримата. Арена доста добър перформанс, 30 бомби прави. 24 рунда. Добре. Всеки стреля от тях. И мога да кажа също за нами. Бомбича въобще не играе в този матч. Другия ще опита пак. Оня къде е? Ай, запалиха го, брат. А, той е зира фърля флашки. Не, те като цяло правят грешки. Ама те сами си виновни наистина. В смисъл, моеха да си вземат инферното, съвсем друга ще да е играта наистина. Просто от 15 на 13 трябваше по-внимателно с тактика, опава с нещо да измисля да направят. Фейс не ги е страх, те рискуваха на инферно. Особено последния рунд. Ръчна мида. Ударал. Няма да има трети, не. Тактика, последната им пауза, ама не мисля, че има файда. Те нямат пари. Това ще е. They can't stop this. They can't stop FaZe right now. There is absolutely no way that Na'Vi can bring this one back. Това се чуват. Кариган ли? Глупости. Кариган е old school от 1.6 още.
1.6 мога да му гледате някакви стари видеа. Това има ли някакви дропове като преди на мейджор? Нямам си никаква представа. Най-вероятно. О, не, то сега нали има да си купиш такова монета и оттам взимаш някакви куфари, сувенири. Айде, че с Алекс утре сме на Секрет, нали Алекс? Това стара ли си? Да, аз говоря за 1.6 още. Мал спорт и така нататък. Те някакво направят, най 15 на 10, пистолети, две оръжия, има тези двете UMP-та да им се говори. Двете паралелки, чакайте. Не е UMP, ми е MP7 ли, каквото е това? Това е недоразумение. Иди да видиш. Толкова. Еми, поиграха, Нави. И като цяло доста изгледахме от мейджора. Общо взето вчера и днеска. Те защо нам биват? Те няма какво да направят, брат. Те играта се свърши. Айде, джиджа. Карега недоволен, най-накрая мейджор, браво. Еми, толкова. Не знам, нали то да. Те нещо май се саднаха чат да ви кажа първата карта, още от инферното нещо им стана. Натиснал ги живота и решиха втората карта още да не се дадат църква. Кареган най-накрая мейджор, браво, може да се пенсионира вече. Лека кредит. Видим награждаването. 30 бомби, Рейн. 30 бомби. Поигра играта. Добър перформанс на Нюко, на всички сайт ги смазах навън. След това лична му ние смолка бъде наведнъж. Maybe, I don't know. Sure. Ти си сложил на фейса за даймонд монетата. Еми, хубаво. Найс. Какъв е бил коефициента реално, я? То матча ще ми излезе ли въобще? Май бетовите няма да излезнат така. Да, тъпата работа, че не излизат бетовите. Трябваше по-рано да ги видя. Пак, ман. Нещо. 2.25 за фейс. 2.25 за фейс. 1.66 за Нави. Уоу. Сериозно ли толкова са ги подценили? What the fuck? Толкова да са ги подценили 2.25 за фейс. Смята. Не, добре. Как така, бе, брат? Вътре съм 50 евро горница съм. Браво. Now Twist, the man who tried in many occasions to get it done with Liquid. Now you come onto this roster, you've been grinding out, you move away from North America, and you come in to do it with FaZe. What does this mean to you?
honestly, it's a special feeling to win a major in my career so early on. And there's no other team that I would want to have accomplished it with. These guys are family to me, and I'll never forget these moments with them, seriously. Hard work pays off. Now, you just said so early in your career, a man who's a little bit later into his career has done it. You've been with FaZe Clan Reign since 2016. You've had these rosters built to be... Къде сме, Алекс? Пиши ми в Инстаграм, утре сме на Secret 2. Do you feel accomplished now? I feel so fucking good. It's an amazing fucking feeling, and I can't believe every Kerrigan after Boston, we finally fucking did it. I feel so good. Finally did it. Brokey, you're a man of little words normally, but have you got something to say for everyone out there? Now you're lifting that major trophy, brother. We fucking made history, boys! That's all we need from you, Brokey. Това с пак коза бре възбуди. Това броколи. I'm going to ask you quickly. 32 years old, still grinding away at the game you love, but this one eluded you time and time again. How does that feel in your hands? To be honest, never back down. Doesn't matter how hard life hits you. I've been benched a few times, came back. All I wanted in my life wanted to make history, that an international team won a major, and we fucking did it in here! Между другото, те бяха още с TSM отбора. Кареган, когато се мъчиха да вземат мейджор още тогава, с TSM. I mean, what I just wanted to say, I want to say I'm stronger than I was in Boston, and I think that showed today, even though whatever bled through in this team, positive mindset, we can lose a 1v5 and we can win the next round. Keep focused on the moment, and I'm just proud to call all these my teammates, and I'm just so happy where I am right now, and FaZe is my family. It definitely seems like one big family for sure. So now we have Katowice, EPL, the major trophy in your hands. What's the next goal? I think I need to relax when I get home. When you're this old, you need a little more resting time, but obviously keep improving, keep making history. That's why we're here for. That's why I grind CS every day. And playing in an arena like this, it just makes my life so happy, and I appreciate everyone who came today and cheered for great CS. Thank you. Аре, бе, бате, да не си фанал Господа шнура сега. Най-накрая спечели купа, си жив и здрав на топа беби му майката. Взехме да си говорим за семейства работа. Това брокото за код как гледа сега? Това броколи. And make sure that once you prove everyone wrong in this world, that you did it by grinding and by going the hardest way possible, and just keep believing in yourself. That's what I learned in the last phase. I didn't believe in the end of myself. I joined with Robs in Mouse Sports, and I started to believe that I could come back and be the best in-game leader, and now have the best team in the world to do this. So yeah, always keep believing and dreaming. Айде стига, 5-6. Kerrigan, FaZe, congratulations. Your PGL Major Antwerp champion, FaZe Clan! Саша! На Саша, где ты, подъяволите, братанчик? Ну давай. Двата мапа ли гледа? Да. Саша, що не го вика да даде едно интервю, не можа да разбера. Не бе, да е жив и здрав, не. Браво, браво, честито. Стар Фокс. Не можех. 12 часа е къв ролплей, аз направо съм са ролплей на днеска. Спалко си пия протеина, има ня. Not just them two, all 5 of them, and the entire FaZe org making it happen. What a road for Kerrigan, and what a road for these guys on stage right now. It's a story of perseverance. If you're talking about Kerrigan, it's a story of tenacity. We're talking about 9 playoffs, participation at the major, 5 quarterfinal finishes, 2 semi-final finishes, and the last final, of course, but not today. He was not going to be denied. Тоест да не от маорите, бе. Тоснато от на Дуейн Джонс на скалата фамилията ли? От маорите, те така правят. Уния племена, знаете ли?
looking at his life thinking, do I really have what it takes in order Толкова чипли движения никога не е правил. Ева, мамо, точно направи една тренировка след мейджора. Ей, бил майк. You said, Matthew, he finally got all the pieces put together. He got himself back into FaZe Clan. He got Rubs into his life. Гледай, че купата да не е продадете или да се затри някъде. They finally put it together. They won a major and they did it in all fairness by being the Гони демоните около огъня. Kerrigan overcame the toughest adversity to Portugalus. today, and for that you have to commend him. Major. Just this road, it is one of redemption. It is beautiful. It is poetic. It's everything we want to see in narratives, whether it's esports. Майде, че иска да ва заснемат, брат, ще ва качват в OnlyFans. This is a beautiful story, and I'm glad we were here. Човека иска да направи по една снимка и ги качат после. I very much agree, but we also have to look at Ай, извади твоята Look at купа. Rain. He was there Моята winning купа да all извада, брат, не мога. Right, he is Като я also взема one of октомври the месец. He did it, at least according to me, by being by far the best player in the final, and also we have to award him the MVP. At least he's my MVP for the major as well. Rain won a major by being an absolute beast on the server. What a reminiscent story for a man that was the 4th best player in 2017. That was 5 years ago that Rain was counted amongst the very best players of Counter-Strike. And he was forgotten for a while. Аз как е застанала, разбираш, като Зина принцесата войн. Цак, цак, готова е за битка и тази за мейджор финала. Аз не бих отишъл чак и рева да гледам. Теодоре, кой те пита тебе, моето момче? Пак не можа да разбера. Що са помисли за фактори, кой те питаш къде ще ходиш? Wonder Woman. Жената чудо ли е тая? The way that he was able to up his game over time. What we saw in 2021, getting at that number 20 HLTV spot, many said he doesn't even deserve that. It could be a couple other players. But man, he just kept improving linearly. This guy has been phenomenal for FaZe. He has upped his playbook. He has made a name for himself as this passive opper, this machine gun. Shooting it every single time he can, but he can do it aggressively too. The trades he was finding on Inferno. The way he was gangbang. Obviously. He got a triple entry into a bomb site on Obviously. That's unthinkable. Most operas, even the best in the world. Да, малко тази камера мога да я спра, тя нищо казва. I'm glad you mentioned Simple, because Brokey stole the show. Brokey absolutely stole the show in this grand final. We talked about the Ще отидеш при тая ли? question. What kind of Ти да видиш, хубав човек си. Is he going to disappear? Сега ще трябва да отправиш. He was beautiful in this grand final. He was full of Какъв генгбенг да им прави сърцето? Що приказваш и такива работи? Oh, absolutely. And I think when you look at this entire campaign out of FaZe at the major, there were times that we said, oh, X-Player isn't having his best game, but he had the 4 others to catch him. X-Player isn't having the best game, maybe Rops is a little slow, but his team has him, and the next map he just shows off. They're such a unit, this FaZe clan, right? Spare a word for Rops and Twist then. For them also absolutely fantastic just by the pedigree of their career so far, finally getting that major title. I think we all knew it when we saw it the first time around. When Rops was signed to FaZe Clan, it made an awful lot of sense. You look at the paper, you look at the lineup being put together right here, and we all agreed that, wow, that is a lineup that is supposed to win trophies. That is a lineup that is supposed to go far major. But for looking at a page, you know, looking at a piece of paper thinking, yeah, that team should be good, and to then actually make them good, go into the first major they play together, and win it, that is a massive, massive achievement. And we cannot underestimate at all the influence Rops and Twist, for that matter, have had on this victory. Yeah. It's just an insurance. It's an insurance. That's what it is. When you have Rops and Twist in rounds, then you know that if things go south, if suddenly you have to have that shot. Think about round 30 on Inferno. Bro, that 1v1 against Simple. We know we know he's going to get it. Stone cold. And that is such a great value to have for FaZe, and he's worth his way of gold. Yeah, it's I said it before. Щом ти е излезнал матча, няма какво да стане. But it's not because you have all the puzzle pieces that it's gonna net you a title, and it's now netted them 3 already so far this year. Unbelievable, Maui. I'm gonna pull up round 5 by Rain just for us to just look at it again. And I think there's a lot of beautiful moments in this entire series. I mean, I posed this at the beginning, in the pregame, the fact that it is a Rain v Electronic duel that's going to be taking place outside. Rain gets the first, but look at what he does after he wins that opener. A triple kill on top of that first one. Exceptional stuff coming out from Rain. The 4K right there, taking down the entire offense of Na'Vi. He ascended today. It wasn't just when it rains, it pours. This was a torrential downpour. It was.
Are you aware of how much confidence you need to do Wait, that mate. in order to play that position on yard? He's exposed Утре. to Аз по принцип чакам да ми каже за наградите, да видим за какво става въпрос, брат. You're going up Така. against electronic, you're going up against simple, and he's constantly in yard, man, За moving наградите around the чакам. smokes, exposing himself, almost inviting them to come at me, you know, come shoot me. And every single time in that first half, Rain shut it down. That was a monster CT side performance, and we've seen it before. And it's the space he takes away from Boomage. We talked about how Na'Vi love to play outside in multiple different ways. They'll have different sets of smoke. Electronic is going to find timings. What kind of timing? Rain doesn't Давай, have давай, timing. разбрах, бе, He just Галски. shut them down. Pushed them out Ще of the видим, server брат. in the first Са 7 to 8 опудат така rounds. повече. He literally took the playbook from Ще видим. Работа е за протеини в леглото. Така ги усещам нещата. Ай, лягам аз. Да ви кажа честно, чат, и аз се запътвам на там. Мартин, къде? Аре, бе, Мартине. Ти да видиш каква глава си. Охо, тук се еде яко. 100 кила, ла-ла-ла. Момичета готови за бе, ла-ла-ла-ла. Tomorrow again е работата, да, протеинчето и в леглото. Трябва да се лега. Така че, ето, Tomorrow again, пожелавам на всички лека вечер. Утре виждаме се, чуваме се. Аз отивам да припадам. Я ще чати.